Гостът ми тази вечер е роден през 1965 година в Флорида. Флорида е Георги каква? Топло. Флорида е в Съединените американски щати, Георги. Но за моя гост, уважаеми зрители, сякаш за него българския поет Вапцаров е написал: аз искам да напиша днес поема, в която да диша на новото време стихът, да тръпнат в нея крилата на гордия демон, обходил от полюс до полюс светът. Романтиката е сега в моторите. Представям ви човека, изминал стотици хиляди километра около света на мотор, Дък Лодки! Здравей, радо се те видя. Добре ли си? Да. Хубав надпис имаш на километража, но няма да го четем, защото е малко нецензурен. Добре, какъв е този мотор? Това е Харли Дейвидсън. Харли Дейвидсън. Защо? Пътувах около света на един мотор, който се казва Indian. И ми беше интересно дали мога да го направя с Харли по същия начин. И как е? Не е толкова добре като Indian, но ще видим. Е малко твърд Харли. Малко твърд. Като Чопър, да. Има далеч по-меки чопъри. Имам предвид, които по-лесно превключват, по-меко возят, по-удобни са. Харли не е най-удобният мотор на света. Не, не е Goldwing. И добре, защото тогава караш Харли? Защото така от национално чувство, защото е американски. Направих го, защото за мен беше предизвикателство. Никой не беше пътувал около целия свят с такъв мотор. Откъде до къде обиколи света с такъв мотор? Започнах от Алабама, оттам до Канада, от Канада летях до Шотландия, след това през цяла Европа до тук, а от тук тръгвам нататък към Москва, Владивосток, на изток и може би в Япония. Не съм сигурен. След това Калифорния или Аляска. И след това вкъщи. Хубав маршрут си измислил. Не е лошо. Така, от тук до там. Колко километра всъщност е това? 35-40 хиляди. Решил си, попътува си. За колко време смяташ да ги изминеш? Надявам се октомври да се прибера. Октомври да се прибереш, да. Ще го правиш това нещо? Обичам да пътувам. Да, хубаво. А как ги намираш къде да пътуваш? Как се ориентираш? Обикновено имам и приятели, които обичам да посещавам, както и места, които не съм виждала, а искам да видя. Не, преди как се ориентираш? Имаш ли GPS? Имам. Вече спря, когато стигнах до Сърбия, вече не показва. Там ги спират. Не ми се е случило. Там ги спират, защото търсят много там Радко Младич, за да не може да се ориентират. Има блок. Радко Младич е военно-престъпник. Като влезеш на границата в Сърбия, има обявена награда, ако го намериш. 1 милион. Ако го видиш случайно, ще спечелиш добри пари. Но там спират GPS-ите. Блокират всички GPS. И аз имах и блокира и се загубих. Но се намерих, имам приятели. Се намирам се понякога. Извинявайте, попитам. Никога не съм имал толкова дълга коса.
Защо си I've пускаш never толкова? had such short hair. Толкова къса коса не съм имал. Как е? Защо си толкова? How is it? Защото е рокерско ли? Is it because it's a biking type of No, I just... Actually, I had to cut my hair. Трябваше да си отрежа Last time I had a косата. Всъщност, haircut, последния the път, когато се first постригах. George Bush was president. Тогава президент беше първият Джордж Буш. Това ми е And последното I had to постригане. cut my hair Трябваше да се to подстрижа, go to court. защото трябваше да се ява в съда, извинете. And since then, I get in no more trouble. И от and тогава не съм имал no more проблеми и затова haircuts. не съм се постригвал. Суеверен си, значи. So you know, superstitious a bit. No, I just Не, quit getting haircuts. просто реших, че няма да The се girls постригвам. А А татуирани на ли си? момичетата им Гледам, че харесва. на кои момичета? Which girls like it? A lot of them. Ми много момичета им харесва. На български момичета имаш ли Bulgarian нещо? girls. Sometimes. Понякога. Пич, никога не съм виждал толкова срамежлив I've рокер. never seen such a shy biker as you. Ти си първия рокер, поет срамежлив, който Biker виждам. was so shy. Татуиран ли си? Do you have any tattoos? Oh, yes. Да. Какво? What type of tattoos? Не се смей, моля се. I Сори. have some on... Имам. From a British motorcycle, Това е Panther. един британски мотоциклет Пантера. Знам го, да. Moto Guzzi. Moto Guzzi е италиански, да? Италиан. Have, Тук vampire. имам вампирски Some ухапвания. on my legs. Имам на краката, на гърдите. Нямаш? Не. Не. И аз имам. I also have Тук tattoos имам едно, тук друго, на different гърба things трето. on the back. И аз съм рокер. I'm also a biker. Карам един път на 3 I've heard години. you have Да, boss така horse. че имаш бос-ос. Бос кос имам, да. Да, имам бос кос. Много е голям. It's very big. Не става за каране. It's difficult to ride. On Bulgarian. Особено по българските пътища, да. С кои други пътища можеш да ги сравниш с пътищата в България? What are Кажи the ми. roads that you can compare Bulgarian roads to? Ти ще обиколи от целия свят. Because you've been all over the world and can you compare them to any There, roads? people in Bulgaria think the roads in Хората в Bulgaria България are си very мислят, bad. че пътищата са много лоши тук. I've seen Но аз bad лично съм roads. виждал лоши The roads пътища. in Къде? Bulgaria, Where have you Къде? seen bad roads? Ukraine, В Украина, Russia, в Русия, Moldova, в Молдова, Serbia. в Сърбия. When I first came to Когато за Bulgaria първи път in дойдох в България 2004, the 2004 roads година, were much worse пътищата than бяха много по-лоши от сега. Поправяме и ние сами ги асфалтираме. Trying to put asphalt Yeah. on them. Чува ли си за ленински Have съботници? you heard about those Saturdays Целият народ излиза в when събота people would go out, they полага would end up асфалт Lenin и and с go to ръчни work валяци on мачка. Saturday for public. Ние сме си ги асфалтираме сами. Yeah. Българите са That много was the задружен народ. founder in communism. Всичко правим сами. We do everything Много on сме our own. организирани. We're very organized. Имаш някакви снимки, които искам да покажа на уважаемите зрители. А може ли снимка номер 1? Къде е това? Я покажи на цял екран да видим Where are всички. they coming up at? Кой е този рокер, Over бе? there, Who is this rocker? with this biker. With glass. Как се очила, извинявай? Glass. With glasses. My friend Sergey. Моят приятел Сергей. Значи това е твой приятел Сергей. Your friend Сергей. We met at a big bike Запознахме се на festival един in голям Велико фестивал Търново. на Велико Търново, да. рокаджиите. Той какво караше? Велико Търново. What was he riding? A Honda Rune? Honda Rune? Хонда, не знам, нещо, не е негов той мотор. It's not his bike. No, Не. he borrowed it. Той е на Doesn't Благой wanna Георгиев. time. Belongs to Благой Георгиев. Както и да е. Yeah, some Благой famous Георгиев е football български футболист. player. Някакъв известен футболист, май. Дава му мотора, за да се прави на рокер, бе. Просто, Gave him the понеже иска bike младите to да play. печели и така нататък. Да ме беше питал мене, щях да му дам. Votes amongst the А той young ще people. падне с I мой мотор, understand. ще падне, се But отрепе, he'll после ще има fall with проблем. my bike, he says, Може if I си give him като my Бойко bike. Борисов. Знаеш кой е I Бойко want to Борисов? see him ride this. Искам да го видя това как ще го кара. Няма да може. Знаеш ли кой е Бойко Борисов? You know Бойко Борисов? Не. За пръв път. This is the first person who doesn't know who Бойко Борисов is. He's another politician. Бойко! Видях човек, който не е чувал за тебе. A person who hasn't heard of Да him. му пратиш лично писмо. You should send him a letter. Бойко на мотор. Бойко on a bike. Ще те разнася из цял свят. Снимка номер 2. Okay, next picture.